видим какво се случва при теб, Величка. Здравейте! Ние се включваме от центъра на Момчиловци. Честит Йорданов ден пропуснах да кажа. Включваме се от центъра на Момчиловци, а след малко ще видите и цялата дружина от 17 младежи, които участваха в днешния богоявленски ритуал. Той е традиция за селото, но се проведе днес на около 4 км от тук, край реката в землището на Момчиловци. До преди 3 години ритуал се е провеждал в центъра на селото, кръста се е хвърлял в фонтана, но според зрители и най-вече според участниците в ритуала, сред природата, край реката, да се хвърлиш в ледените води на реката е много по-голямо предизвикателство. Така се случи и днес. Дружината от 17 младежи, пременени с народни носии, пристигна с шествие край реката. Те носеха българския трибагреник, бяха водени от него, както и носеха портрета на Христо Ботев, защото, както знаете, днес честваме 173 години от рождението на поета. Сега веднага искам да ви представя момчето, което извади кръста от ледените води на реката. Това е 21 годишния Танас Жекин. Здравей, Наско! Веднага те питам, трудно ли се пребори за кръста? Борбата винаги е трудна, но който има късмет, успява и спечелва това призвание да носи кръста. Вие се хвърлихте 17 човека. Това традиция ли е толкова много младежи да участват в ритуала? Всяка година има все повече желаящи да се хвърлят за богоявленския кръст. Точно за тази цел разширихме и вира, направихме там много укрепления. Изкачате, водата буквално ври. Водата е студена доста. Всички момчета скачаме, борбата се води, който има късмет, хваща кръста, после по традиция обикаляме цялото село, разнасяме благодатта на Йорданов ден. Какво си пожела ти, като извади кръста? Пожелах си в най-скоро време всичко да се размине, тези обстановки, които са в скоро време, да се премахнат по някакъв начин и това, кой е един от тях, както дълги години са правили нашите предци. Нека продължим ритуалите, за да има здраве и да рекет навсякъде. Благодаря ти. Отрази ли ви се COVID-пандемията на вас, младите хора в Момчиловци? Спазваме ограниченията, мерките, но по никакъв начин не ни се отрази. Духът си е същия, продължаваме да спазваме традициите и ритуалите. И дълги години смятаме да е така. Добре, тук е наистина цялата група младежи. Аз искам да се обърна към Мирослав, който е от Ловеч и е пристигнал в Момчиловци, за да се установи тук. Здравей, Мирославе! Здравейте, честит празник! Разбрах, че ти за първа година участваш в ритуала. Участвам за първа година в Момчиловци. При това 7 пъти съм скачал пак за Богоявленския кръст на други места, но тръпката тук е по-различна. Селото е чудесно, мястото е прекрасно, сърцето на Родопите и мисля, че това е нещото, което ми се е случвало от много години насам. Какво те накара да останеш в Момчиловци? Нещото ме доведе, не ме накара да остана. Любовта първо към планината. Имам тръпка от малък към Родопа планина и най-вероятно съм си избрал най-красивото село. Благодаря ти. Аз разбрах, че днеска сте обикаляли цялото село, а за да спазите мерките, не сте влизали в къщите на хората, за да ги поръсите за здраве, ръсили сте на праговете. Малко или много даряваха хората тази година? Хората винаги даряват, като е за благотворителност, дават всичко от себе си и тук с това сме известни хората, че са щедри към тези поводи. Разкажи ми, аз разбрах, че в предишни години с парите, които сте събрали, сте ги дарявали за благотворителни каузи. За какви каузи? Първо, който обсъжда се всичко от дружината, която сме, обсъжда се къде има най-много нужда да се дадат тези пари.
И селото също много помага със средства и всички са много щедри в това отношение. И дарявате цялата събрана сума. Младежите и тази година ще изберат своята благотворителна кауза, за да дарят събраните средства. А аз сега искам да спазим ритуала на богоявление, да ме поръсят и мене за здраве с вода. Благодаря и да дам своята лепта за вашата благотворителна кауза. Заповядайте. Това е от Момчиловци, колеги, село